Старозагорският клуб по джудо Недю Ранчев се представи много добре на провелия се в София международен турнир по джудо. Организатор на надпреварата бе столичния Локомотив. Състезанието се проведе в рамките на два дни и бе за всички възрастови групи. Това е четвърто издание на този турнир. Много голяма масовост имаше, да отбележа 400 човека първия ден в събота и 400 човека втория ден. От 6 държави и над 30 клуба са участвали на самия турнир. Над преварата при децата, която се проведе в първия ден на състезанието, Старозагорският клуб по джудо бе представен от 4 състезатели под ръководството на Антон Кунчев. При юношите и девойките отборът бе воден от Христо Лазаров. Първият ден завоювахме едно първо място при децата на Добромир Иванов и трети Досио Досев. Категорията на Добромир е 46, а на Досио е плюс 50 кг. С треньор Антон Кунчев. Втория ден участвахме на юноши и девойки, и на младежи и девойки. Завоювахме 4 медала. Делина Стойчева с 2 медала, която участва и в 2 възрастови групи. Първо е на нейната възраст на кадети, категория плюс 70 кг. И второ място завоюва при девойките, категория до 78. Второ в тази връзка при девойките е Ралета Костин, категория 63 кг. И Иван Иванов е трети, категория плюс 90 кг при юноша. Следващото състезание, в което ще вземат участие старозагорските джудисти, е международен коледен турнир за деца. Той ще се проведе на 10 декември в Сливен.